Има и мачове в Европа, т.е. той едва ли можем да говорим за някаква... В началото опита, да, наистина Ламберт с лев прав да достигна съперника. Това беше една много добра комбинация от страна на... Терве, уточним, че рефера на ринга уточни самия той и извести всичките арбитри, които са край ринга, че това е било вследствие на неволен удар с глава. Така че това няма да бъде точкувано за камерунеца по никакъв начин. Няма и да му бъдат отнети точки заради нарочен непозволен удар. Но Терве Пулев се нервира страшно много на тези общо взето мръсни игри от неговия съперник. Да се надяваме, че ще запази необходимата доза самообладание, за да покаже най-доброто от себе си в оставащите рундове. Но затова пък получава удари и тази глава. Отново се отвори аркадата. Ще има работа като мен на почивката между четвъртия и петия рунд. Лошото, че едва е... Времето отново тече. Може да го намери с този десен прав в главата. Айде отново. Десен, точно така. Този път успя и удар попадна в брадата. И десен. Направи поне забележка. Добре, отново. Добре, изтегли се и след това зае гард благодарение на това, че с лявото круше отново ти си пак, но малко по-рязко трябва да пуснеш своя силен десен прав. Знаеме, че имаш такъв. Просто не може да има удар, който да е отчетлив и който да бъде регистриран от съдиите. И десен. И пак натиск с главата. Това е абсолютно непрофесионално. Извинявам се за оценката, обаче в мач от такъв ранг прекалено много своеволия си позволява Роли Ламберт. Предполагам, че Ламберт в главата. Отново десен прав, чудесно изпълнен от Тервел. Мачът приключва в този момент. 79-73 според двама от арбитрите. 80-70. Единодушно е решението. Победител е Тервел Пулев. Тервел Пулев печели този матч.